Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще ви представя кратък отказ от книгата на Робърт Блай "Железният Джон" на тема "Наивният мъж". Наивният мъж изпитва гордост от това да бъде нападан. Ако съпругата му или приятелката му разярена крещи, че е шовинист, сексист, той не отвръща, а просто понася. Разкопчава ризата си, за да може тя да види по-ясно къде да забие пиките си. Накрая от тялото му стърчат 3 или 4 пики, а по пода се стича кръв. Ако беше ториадор, щеше да остане на място, когато бикът го нападне. Дори нямаше да размахва ризата си или да обърне тялото си, а рогът на бика щеше директно да го пробуди. Докато приема атаките, той чувства, че постъпва смело и напредничаво. Той със сигурност ще успее да се възстанови някъде в изолация. Една жена, толкова загадъчна и превъзходна, му обръща внимание. Да бъдеш нападнат от някого, когото обичаш, какво може да бъде по-прекрасно? Може би раните могат да платят за някоя минала шовинистична постъпка и така да му позволят да остане специален още за дълго време. Наивният мъж ще се гордее още и с това, че може да възприема болката на другите. Особено силно той възприема болката на жените. Когато е бил на 5 години и е седял на кухненската маса, майка му може да му е доверявала страданията си и той да се е чувствал поласкан, че някой възрастен му говори за такива неща. Дори и това да е показвало баща му в лоша светлина. По-късно започва да го привличат жени, които споделят болката си. Тази негова специалност го прави в собствените му очи нещо като лекар. Често той е по-свързан с болката на жените, отколкото със своята собствена болка. И той ще предложи да поеме върху себе си болката на дадена жена, преди да се е допитал до собственото си сърце, дали това усилие е подходящо в дадената ситуация. За наивния мъж искреността е нещо много важно. Той предполага, че всеки човек, било то непознат или любовник, с когото разговаря, е прям, добронамерен и говори искрено. Той е съгласен с Русо и Уитман, че всеки човек по принцип е благороден по природа и съвсем малко изкривен от институциите. Той вярва много и в собствената си искреност. Предполага, че тя може и трябва да го предпази от последствията, които искреността му провокира у по-малко откровени хора. Той може да каже: "Вярно е, че те предадох с най-добрата ти приятелка, докато те нямаше, а дори и след като се върна. Но бях откровен с теб и ти казах за това. Така че защо трябва да ми се сърдиш?" Наивният мъж често не знае, че в него има същност, която иска да остане болна. Вътре във всеки мъж или жена има болна същност и здрава същност. И човек трябва да знае коя от тях говори във всеки един момент. Но осъзнаването на болната същност и знанието за това колко силна е тя, не е част от полето на възприятията на наивния мъж. На наивния мъж често му липсва това, което Джеймс Хюлман нарича естествена бруталност. Женският ястреб един ден избутва малките ястребчета от гнездото. Забелязваме, че мъжката лисица прогонва малките в началото на октомври. Но наивният мъж, търсещ прозрение, оставя нещата да продължат твърде дълго. В началото на взаимоотношенията няколко остри думи с истината биха били полезни. Вместо това, той изчаква и така след време се стига до някакво голямо нараняване. Преценката за време на наивния мъж е погрешна. Забелязваме, че той често пропуска момента да отговори, след като е понесъл някакъв удар, словесен или физически. Той преминава директно от болката от получаването на удара към съпричастно разбиране на причината, поради която ударът е бил нанесен, като изцяло пропуска момента на гнева. Прилагайки погрешно думите на Исус, той обръща другата буза. Целият отказ може да прочетете на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден!